параграф 22 с личната карта, аз ти обясних там нещата. Това означава, че в момента няма лична карта. Няма лична карта. Той има лична карта, която има в 6 района, която е невалидна. Да, те са му открили. Да, което означава, че няма лична карта. Единственият вариант да извади лична карта, това е да отиде в Лопушна, там откъдето е той, и от долни числите да си извади лична карта. Той в това състояние втори път няма как да такова, ние го изпратихме веднъж за тази работа. Той не я свърши, донесе акт за раждане. Не бе, на мен казал, че картата, викам, може да се вадиш, вика, аз зараждам, не е лична карта, вика, дето ще живееш, няма смисъл тук да вадиш, вика. Тя да така да е времето, може да е. И така. Там съм в параграф 22, защото дори има хора, които искат да дадат адресна регистрация, обаче не могат да го запишат, защото за да го запишат, той трябва да има лична карта. Да. Сега днес аз мисля, че ти казах.